Хемохим е 100% натурален и органичен продукт, формулиран от Корейския институт за атомни изследвания, известен също като КАЕРИ, и е специално разработен за укрепване на костния мозък и имунната система. Това е натурален продукт, базиран на ориенталската медицина, с 5000 години история и е направен от билков екстракт с висока технология за извличане. Създаден е от КАЕРИ през 1997 година, след 8 години изследвания за защита на ядрените работници. Има 4 патента в Корея и 6 международни патента в Япония, Германия, Обединеното кралство, Франция, Италия и Съединените щати. Оставям ви информацията за патента в Съединените щати на екрана, за да можете да го потърсите лично и да проверите предимствата му. Основните му съставки са триангелика гигас, снидиум официонале и японски бужур. Тези три съставки помагат за подобряване на кръвообращението, разтваряне на съсиреци и подобряване на производството на кръв. Помага при различни заболявания на храносмилателната и дихателната система, освен че помага при гинекологични и андрологични заболявания, което го прави идеален за консумация от хора от двата пола и е енергията, произведена от тези три растения, плюс пчелен мед и други компоненти, един продукт с голяма хранителна сила за укрепване на костния мозък, което ще ви осигури по-добро качество и количество червени кръвни клетки, адекватно производство на левкоцити, увеличаване на тромбоцитите и образуването на антитела за подобряване на имунната система. Трябва да се отбележи, че 15% от левкоцитите са НК клетки, известни също като естествени убийци или клетки-убийци. НК клетката е лимфоцит и важен компонент на естествената имунна система за защита на организма. Неговата функция е унищожаването на заразени клетки и ракови клетки, в допълнение към регулирането на имунните реакции и поради тази причина патентът му в Съединените щати установява, че подобрява противораковата активност на тялото ни. Накратко, най-важната функция на хемохим е да укрепва костния мозък. С него е възможно да се даде много важна подкрепа на тялото при проблеми с анемия, тромбоцитопения, левкопения и особено при проблеми с рака. Препоръчителната доза е 2 сешета на ден, но хемохим не е само за хора, страдащи от заболяване. Ако искате да поддържате доброто си здраве само с 1 сеше на ден, ще забележите големи ползи, тъй като то ви дава енергиен импулс. С всяко сеше повече енергия, по-добра почивка, по-добро настроение, по-добро вие. Предлага се в 2 варианта, кутия с 10 опаковки, които съдържат по 6 сешета всяка и спестяващата опаковка от 4 кутии хемохим на специална цена.